Hugo Boss е един от най-купуваните и предпочитани брандове за дрехи днес. Но през 30-те и 40-те години на миналия век те са били основен производител на нацистски униформи. Компанията е основана през далечната 1924 година в Мецинген от Хуго Фердинанд Бос. По това време компанията е произвеждала предимно работно облекло, дъждобрани, спортни екипи и някакви подобни стоки. Кризата в Германия от 1931 година обаче изправя компанията пред фалит. За да спаси компанията си, Хуго се присъединява към нацистката партия и започва да шие военни униформи. Спасяването на компанията от фалит обаче не е единствения мотив на Хуго да се присъедини към нацистката партия. Човекът просто си е харесвал идеите и си е бил активен поддръжник на нацистите. С задълбочаването на войната обаче и недостига на работна ръка, в фабриката на Хуго Бос постъпват много принудителни работници и военнопленници, като условията за работа са били изключително мизерни. След края на войната Хуго е обявен за активен поддръжник и е глобен с 100 000 марки, а също така му е било забранено да управлява и бизнес. След смъртта му неговите наследници ребрандират марката и я превръщат в това, което днес всички носим и купуваме. Hugo Boss е един от най-купуваните и предпочитани брандове за дрехи днес. Но през 30-те и 40-те години на миналия век те са били основен производител на нацистски униформи. Компанията е основана през далечната 1924 година в Мецинген от Хуго Фердинанд Бос. По това време компанията е произвеждала предимно работно облекло, дъждобрани, спортни екипи и някакви подобни стоки. Кризата в Германия от 1931 година обаче изправя компанията пред фалит. За да спаси компанията си, Хуго се присъединява към нацистката партия и започва да шие военни униформи. Спасяването на компанията от фалит обаче не е единствения мотив на Хуго да се присъедини към нацистката партия. Човекът просто си е харесвал идеите и си е бил активен поддръжник на нацистите. С задълбочаването на войната обаче и недостига на работна ръка, в фабриката на Хуго Бос постъпват много принудителни работници и военнопленници, като условията за работа са били изключително мизерни. След края на войната Хуго е обявен за активен поддръжник и е глобен с 100 000 марки, а също така му е било забранено да управлява и бизнес. След смъртта му неговите наследници ребрандират марката и я превръщат в това, което днес всички носим и купуваме.